Какво става, хора, и добре дошли в новото видео. В новото видео ще правим... Първо ще покажа. Какъв прекрасен ден. Искам малко да се свежна. Като говоря за свежване, сега отивам към втора бона да се свежна малко, защото топло ми е. Аз умирам от топлина в момента. Да. Значи сега се оправям. Взимам екшън камерката, която сигурно няма да използвам, защото тя е толкова траш, че си нямам думи. И да, оправям се, ще взема хавлия, ще взема шортички. Няма да съм сам, с Марто и Явката се чакаме на Севастака. И отиваме към втора буна, те ще се свежне малко, че толкова е топло. Мале, че топло, умирам. Йоу! Ай, самятме да го правим. Не правете това. Вкъщи. Вкъщи не го. Навънка може. Аре, наистина, какво? Бързо му съм тъпките. Май няма се мяташ, паткан. Кой няма самята? Ти? Дали ти самяташ? Аз ще се мятам, бе. Недостатъчно, Хуаре. Рекс. Филип. Рекс и Филип на вашите екрани. Айде. Ей, Рекс. Айде. Рекс, остави догито. Айде. Рекс? Ма Рекс е битка. Гъджо, Рекси. Между другото, Рекс ще скача с мене. Нямам приятели. Дали са ми приятели? Рекс ми е приятел. Ето е буната. Къде е буната? Виж, гледай. Това буна ли е? Не. А ли буна? Да. Хубаво, скачам. О, виж патките как се киснат, бе, човек. Са никакъв проблем. Я ще съм тъй. Патките имат 3 см лот. Йоу. Е там да видим. И там. Няма да се засилвам. Що? Аз ще въртна задно. Чуд. Затова ти кажа, бе, бе. Ама, изхода ни трябва. Не е ли по-яко да се свиждаш като смята? Не, задно спешно. Кром прави видео и в това видео има 50 задни салта и това ти е... Брат, аз направиш в някой видео да има такова в долния десен ъгъл каунтър на задните салта, да ти ги смята. Да, тън. В принцип, това дете ми е второто видео, да го качих. Да направиш 55 накрая. Накрая тапчето, бейби. Тапче, бейби. Ай, Къде тук е? Изглежда някакво what the fuck. Ай, стига бе, изглежда бе. Не е какво?
Не е от гумата, е от тук трябва. Е, точно тук трябва съм. Ай, там се надураш, тук да дигаме. Ей там. Да дигаме двамата. Ху. Като сани. Хубаре. Червено вино с нощ пи. Червено вино с нощи пи и капка не остава. На здраве. Ай, на здраве. Айде. Ай, кромбак. Давайте си. Е, чакай, после. Абе, пи, бе! Сяля, бе! Да! Аре, стига, бе! Чек, сега ще се събличаш, сега ще се приготвяш. Снимаш ли? Гей, мама си е. Ама свини хубаво, хубаво гълто. Колко? Гълто голям. Давай, давай. Е, бах ти пейзажа. Ай, дай. Ай, мати си. Ама аз още нищо не... Как да снимаме после? Ай, топ, не? Екаде. Ай, ти си. Йоу! Ай, дай! Бързо! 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 Обучен са. Върши се и се обучен. Дай му вътре, там вътре. Върши се, бързо и се обучен. Майко ми. Стана ли си топ? Направо умрях, като влязох. Бързо. Коса, кръка тук. Аз се надрах. Не. Браво, я Another one. Що ти можеш да правиш, значи? Добре. Значи, Значи е добре. Не, всичко е наред. Като цяло стана доста бързо. Не мога да повярвам. Мислех, че ще се контя, че ще го мисля, че някакви неща ще ми минават през главата, че ще е някакво опасно, че долу ще има някакви кули, всякакви такива неща и че като скоро ще стана ей-тай. И че ще умра от стъти, че ще се отдавя и такива неща. Easy my friend. 10 минути точно. И наистина не мога да повярвам, че го направих. За първи път го правя. 28 януари 2017, ще да кажа 2016. И да. Мерси, че даде Явка. Чао, Явка. И да, като цяло това беше от това видео. Надявам се да ви е харесало. Открих, че имам някакви рани. И така. След тая ще се оправя. Всичко е наред. Този пъткан там нагледа. И дойдохме в Марто, защото искам Кари да завърши това видео, своята лапичка.